Живеем все по-динамично, поставяме си високи цели, гоним срокове. Пожелаваме си живот и здраве, но ги приемаме за даденост, докато не чуем страшна диагноза. Всички сме хора. Разбира се, че всеки може да се превърне в пациент. И като пациенти, най-голямото очакване от лекарите и здравния персонал е да намерят окончателни решения на болестите ни по бърз, безболезнен и практичен начин, без да се възпрепятстват ежедневните ни задачи. За радост, съвременната медицина дава възможност за все по-добро и по-ранно диагностициране. Затова специалистите напомнят, че редовните профилактични прегледи помагат за по-успешното протичане на лечението. Въпреки това, животът често напомня, че никой не е застрахован от изненади. През 7 години по време на конференция, докато представях презентацията си на сцената, изведнъж претърпях кръвоизлив на мозъка и припаднах, влязох в кома. Но се лекувах, известно време лежах в болница и сега съм пред вас като един нормален човек. След този случай може би беше много нормално и да умра, но животът ми беше спасен и ще живее толкова дълго време, колкото ми е отредил Господ. Затова най-важното е човек да се бори, без да губи надежда. Вече 35 години професор доктор Селчук Пекер спасява живота на другите. Неговото призвание е неврохирургията. Когато кажем мозъчна хирургия, трябва да разбираме отделение, което извършва хирургия на мозъка, нервите и костния мозък. Разбира се, че болестите, които сформират най-голямата група от пациенти, са заболяванията на гръбначния стълб, като дегенеративните нарушения на гръбначния стълб, дискови хернии и други. Но ако се спрем на мозъка, то случаите, които най-често срещаме в практиката си, са мозъчните кръвоизливи. Те могат да бъдат причинени от редица фактори. Високото кръвно налягане, съдовите нарушения, балончетата в съдовата структура или съдовите възли, наричани артериовенозни малформации или накратко AVM, могат да доведат до мозъчен кръвоизлив. Голям дял в мозъчната хирургия заема и премахването на метастази, мозъчните тумори, както и вродени аномалии, които се срещат при малки деца. И една тенденция, която се засилва все повече през последните години, са случаите на болестта на Паркинсон, дистония, тремори и треперене. Ние, като мозъчни хирурзи, с различни техники се опитваме да подобрим качеството на живот на тези пациенти. Техническото развитие осигурява силен напредък в раздела на мозъчната хирургия. Този технически подем се наблюдава в два етапа. В първия попадат техническите развития, които ни служат за поставяне на диагноза. Например, напредъкът в техниките за ядрено-магнитен резонанс, увеличаване на скоростта на томографията и разкриването на много повече детайли, развитието в ангиографията, всички те ни оказват много голяма помощ при поставянето на диагноза на пациентите ни. Вторият етап е лечението. Тук разнообразните методи, които използваме по време на операция, ултразвукът, навигацията, интраоперативният ядрено-магнитен резонанс ни позволяват, когато лекуваме туморите, да ги примахваме без да вредим на нормалните функции на пациента. Освен това, използването на апарати за подаване на фокусирана радиация или радиохирургията, които използваме при различни тумори и съдови нарушения, достигна до такова ниво, че при някои пациенти ни позволява да извършим лечението без да има нужда от операция. През последните години медицината регистрира все по-голям напредък. В миналото, например, когато аз работих като асистент по мозъчна хирургия, при някои болести можехме да поддържаме пациента жив само няколко месеца, а сега достигнахме до състояние, при което успяваме да премахнем болестта напълно. Например, гама-ножът започва да се използва за първи път през 1968 година или иначе казано, гама-ножът е техника, която в момента е на 51 години. Това е метод за подаване на фокусирана радиация само в областта, която целим при нарушения в главата, които могат да бъдат тумори, съдови възли, болка, наречена тригеминална невралгия, треперене или тремори. В практиката си използвам гама-ножа специално при мозъчните тумори, менингиоми, вестибуларни шваноми, тумори на хипофизата, както и много често през последните години при метастазите, при съдови нарушения като артериовенозни малформации, каверноми
тригеминалната невралгия или при треморите, треперенето на ръцете. Лечението протича за един ден, а чрез ICON технологията, дори когато туморът е много голям или много близко разположен до критичните органи, разпределяме лечението в няколко дни. Това, което най-вече интересува пациентите, на практика е възможността да бъдат лекувани без хирургическа намеса. По време на тези лечения пациентът не изпитва никаква болка или дискомфорт, лежи нормално, слуша музика и ако желае, на същия ден може да се върне на работа и към нормалното си ежедневие. Професор доктор Селчук Пекер изпитва еднакво удовлетворение, когато лекува пациенти на всякакви възрасти. Тези мигове се превръщат в израз на взаимна благодарност между Създателя и нас. Естествено, когато хората се сблъскат с проблем, свързан с мозъка, те се притесняват много. Това е нормално. Аз също бих се притеснил, но в медицината има толкова голямо развитие, че няма причина те да губят надежда. Трябва да се знае много добре, че всички лечения, които прилагат лекарите, всички тези операции, лекарства, лъчетерапия, химиотерапия и така нататък са подпомагащи лечения. Това, което ще осигури същинското излекуване е жаждата за живот на пациента, която той таи в себе си. Това упорство, желание, то поддържа хората живи. Точно затова аз казвам на всеки пациент следното: ние само ви помагаме. Истинската сила е във вас. Използвайте я.